Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака. Добре дошли в поредния урок от серията за обектно-ориентирано програмиране. Преди да продължим с този урок, малко хаускипинг, няколко уточнения. Първо, намалих малко разделителната способност на видеята, защото няколко човека ми се оплакаха, че имат проблеми с високата разделителна способност. И ако имате някакъв проблем с виждането на текста, ако ви е мъгляв и така нататък, пуснете видеото в YouTube на HD качество, защото по някаква причина YouTube ги се пуска на най-ниската разделителна способност и наистина изглежда отвратително. Видеята са записани с добро качество, просто го пуснете на HD и мисля, че няма да имате никакви проблеми с разчитането на текста. Второто уточнение е, че спираме с шаблоните с дизайн в тази серия уроци, защото има много шаблони с дизайн, които мога и искам да ви покажа, но когато тръгнах да си мисля кой да бъде следващия шаблон и как да ви го покажа, се сблъсках с един проблем, че за да ви покажа истинската сила на шаблона, аз трябва да пиша страшно много код. Защото точно в древните детайли, които не могат да бъдат показани в някакъв чист стилизиран вариант на шаблона с дизайн, всъщност тези древни детайли правят разликата между качествен код и код, който ще ви подведе по-нататък. Така че има два варианта. Или да пиша страшно много код, за да ви покажа конкретния шаблон, което не е в рамките на тези уроци, понеже това е въведение в ООП. За тези неща ще говорим по-детайлно в следващи уроци. В серията, нали, за фреймворка, която следва след тази серия, там ще разгледаме някой много детайлно. Така че или трябва да пиша страшно много код и да се отклоня от темата на тези уроци, или да ви дам някакъв стилизиран такъв вариант на шаблона, нали, да си го измуча от пръстите и да ви дам грешна информация и да ви подведа. И двата варианта не са удачни според мен. Така че в предишните уроци се запознахме с някои от най-често използваните шаблони за дизайн и мисля, че достатъчно ясно ви показах какво представлява един шаблон за дизайн, каква е механиката зад него, каква е философията, как, използвайки всички неща, които обектния модел ни дава, нали, капсулация, полиморфизъм, наследяване и така нататък, може да си подредим кода, да създадем връзките между обектите по начин, по който си искаме да работят нещата както трябва. Хубавото нещо на това е, че има страшно много информация в интернет. Може спокойно да си натърсите тази информация в интернет. Още по-хубавото нещо е, че шаблоните с дизайн не са свързани с конкретен език. Ако, примерно, четете статия, книга, каквото и да е било, видите примерен код, който е, да речем, на Java или на C#, съвсем спокойно може да вземете този шаблон за дизайн и да го пренапишете на PHP, защото шаблоните с дизайн не са имплементация, не са реализация, те са философия, те са идея, как трябва да бъдат подредени обектите, тези кутийки и какви ще бъдат връзките между тях. И ако искате да станете добри обектно-ориентирани програмисти, това нещо, което трябва да правите след това, е да почнете да търсите свои собствени, да търсите шаблони за дизайн, да се опитвате да ги разберете, да пишете собствени шаблони за дизайн, да си играете с тях, да видите какво става, да си подцапате ръцете, да потрошите малко код. Това е нещо, което трябва да почнете да правите. И ако вие почнете да разбирате шаблоните за дизайн, съвсем спокойно може да се тупнете в гърдите и да кажете: аз разбирам ООП, разбирам шаблоните с дизайн, шеф, и дигай ми заплатата. Защото наистина разбирането на механиката за шаблоните с дизайн и цялата им философия е изключително добър показател, че вие сте на едно много добро ниво на обектно-ориентираното програмиране. Не говорим само за PHP, говорим въобще като цяло за програмист. Ние отново не говорим тук за конкретна реализация. Съответния синтакс, как се създава променлива, как се създава клас, в рамките на няколко часа може да го научите на който да е било език. Като разберете методологията на програмирането и философията за шаблоните с дизайн, вие сте перфектни в рамките на дни, може да се прехвърлите да работите на всеки един език. Е, почти всеки, нали, изключваме някои вече много екзотични неща. Така че, спираме с шаблоните с дизайн. В този урок ще се запознаем с try, throw, catch механизма, така наречения error handling, или управление на грешките, прехващане на грешките, и в следващия урок ще се запознаем с ООП специфично в PHP. Защото всички примери, които гледахме до тук, бяха на PHP, но като цяло се опитвах да ви дам информация за ООП на едно абстрактно ниво, нали, какво представлява ООП като цяло, а не конкретно за PHP реализацията. Да разберете идеята за ООП, независимо от езика. Но, понеже тези уроци като цяло са на PHP, следващия урок ще задълбаем в спецификата на PHP, в конкретните вече неща и особености на PHP, особено PHP 5.3. И ако някой ви каже, че PHP има кофти обектен модел, пратете му тези видеа тук, нали, след този. И пак ако ви каже, че има кофти обектен модел и не бил хубав, кажете му да ходи да си... български език е достатъчно богат и цветущ на подобни изрази, сещайте се. Така че особено с PHP 5.4, който в момента е бета, нещата, които ги повеждат там за частично множествено наследяване, обектния модел става още по-богат. Но това в следващия уроци. В този ще се запознаем с try, throw, catch механизма, или така наречения exceptions. Хвърляне на exception, прехващане на exception
И това нещо също е част от обектния модел, т.е. всички езици, които имат някакъв обектен модел, имплементират този механизъм по някакъв начин, много близък, всъщност дори синтактично нещата са много близки. Така че това също е нещо, което е изключително общо между всички езици за обектно-ориентирано програмиране. И цялата работа, цялата идея за това нещо е ние да имаме някакъв механизъм, когато стане някаква беля в кода, защото кодовете винаги се дънят, няма такова нещо като да не се дъни. Да може да обявиме, че е станала тази грешка, тази грешка да бъде прехваната някъде и в зависимост от това каква е грешката да се вземат някакви... Кода да направи нещо, нали, да информира потребител или въобще да спаси някаква информация или каквото да е било друго. И точно това е try, throw, catch механизъм, който е част от OOP. Не може да го използвате в процедурния код. Значи вижте сега, механиката зад try, throw, catch е много проста. В рамките на 5 минути мога да ви обясня механиката и, нали, да приключа урока. Обаче аз ще направя нещо малко по-различно. Ще се опитам стъпка по стъпка да въведа в това какви са проблемите на сегашните методи, които така начинаещите програмисти използват, за да си връщат някакви грешки. И така ще се опитам да ви покажа хем каква е механиката на try, throw, catch, хем каква е философията зад него. И ако не успеете да го разберете, ще ви бъде в много голямо предимство, защото е много, много, много добър инструмент. И за целта ще използвам един елементарен пример. Имаме един клас, който се казва User Model. Наречем това ще е модела на потребителя от някакъв MVC проект, нали, и така нататък. Имаме публичния метод Register, който взима някакви параметри, прави нещо с тези данни и, да речем, в един момент ги блъска в базата данни, защото, нали, регистрираме потребител, правим запис в базата данни. Този модел би трябвало да има и други методи, нали, за смяна на пароли и така нататък. Няма никакво значение. Нека да държим нещата прости. Имаме един метод Register, който взима някакви параметри. Ние като програмисти на този модел, първото нещо, което трябва да направим, когато имаме такава ситуация, е да валидираме съответните входящи данни, защото модела е самостоятелна единица. Така че ние задължително трябва да валидираме данните. В нашия случай, нека да кажем, че името трябва да бъде над 4 символа, ако не, връщаме false, boolean false. Ако, нали, всичко мине ОК, okay, връщаме boolean true. Така, какво значи самостоятелна единица? Модела не трябва да се интересува кой го вика и откъде го вика. По никакъв начин. Той взима някакви параметри и прави нещо с тези данни, което той си знае. Но него не го интересува кой го вика и откъде го вика. Каква ни е гаранцията, че този публичен метод, като се извика, данните, които ще бъдат предадени тук като параметри, са валидни? Разбирате ли? Това е публичен метод. Всеки може да го вика от всякъде. Сулю и Пулю могат да ни викат регистър и да наблъскат базата данни с някакви измислени потребители. Било то заради програмна грешка или защото е така, просто си обича да се базика за взек. Така че, модела винаги трябва да си валидира данните, които е получил, защото той е публичен метод. И какво става? Ние имаме тук някаква проверка. Ако всичко мине ОК, okay, връщаме true. Ако нещо не мине както трябва, връщаме някакъв false. И от гледна точка на модела това е правилно, защото той си валидира входящи данни, ако не са му правилни данните, трещи, че няма да свърши тая работа, връща false и програмиста, който е извикал този регистър, нали, той ще провери какъв е резултат. Ако е boolean true, значи всичко е минало. Ако е boolean false, значи нещо се е объркало. И както казах, от гледна точка на модела това е правилно, но не е правилно от гледна точка на целия код и най-вече на програмиста, който извиква този метод. Защото когато той получи boolean false, значи нещо се е объркало. Ама кое се е объркало? Ама името ли е прекалено късо? Ама почтата ли не е окей? Ама паролата ли е прекалено нещо не е наред? Разбирате ли? По този начин, връщайки някакви булеви стойности, ние скриваме информация, ние губим информация, ние не даваме информация на потребителя, т.е. на програмиста, който е извикал този код, какво се е объркало, за да може той да вземе съответните мерки и да го оправи това нещо. Класическият пример, ако името е прекалено късо, той трябва да прехване тази грешка и да каже на потребителя, там с HTML или с каквото да е било, зависимо от приложението, че името е прекалено късо. Това значи прехващане на грешките. Викаме някакъв код, този код обаче нещо не му харесва, нещо се издънва и връща обратно информация. И този, който е извикал този код, зависимо от това какво се издънил, почва да пише някаква логика, която да прехване цялата тази грешка. Това е цялата идея, нали, на error handling и exception handling и така нататък. Обаче, както казах, е този механизъм с boolean true и boolean false не ни позволява да върнем стойност, т.е. някаква информация, какво се е огелпило. Защото да кажем, че, нали, ние тук проверяваме името, ама айде да вземем да проверим и почтата, примерно, ако не почтата, извинявайте, паролата. Примерно да кажем, че паролата трябва да бъде над 4 символа. И какво се получава? Връщаме два пъти false, обаче са две различни грешки. Така че повечето хора какво правят? Тук вместо boolean false връщат примерно username
като short. И примерно тук за паролата, примерно казват password to short. Да. Двелата. И по този начин, програмиста, който извика метода register, той ще си провери резултата. Ако е boolean true, значи всичко е минало ok. Ако обаче не е boolean true, той почва да проверява ok. Ако отговаря на стринга username is too short, значи името ми е прекалено късо, я да информирам потребителя. И така нататък, и така нататък. Ако примерно MySQL се издънил, понеже модел обикновено е нещото, което работи с базата данни, ако MySQL е спрял и нямаме връзка към MySQL, нали тук ще върне примерно MySQL has gone away или нещо подобно. MySQL скъса синчира и избяга. И по този начин, горе-долу, този механизъм решава тези проблеми, защото първо модела си върши неговата си работа, валидира си данните и ако има някаква издънка, той връща много ясно каква е издънката. Сега, в повечето случаи, при по-прости ситуации, при по-прости проекти, този механизъм си е напълно окей да го използвате и няма кой знае какъв проблем да го използвате, нали, за простите ситуации. И да, наистина работи, защото решава всички тези проблеми. Сега, ако трябва да бъдем напълно стриктни вече с добрите практики, вместо да връщаме стрингове, тук ще имаме и ни публични статични свойства и ние тук вместо да връщаме стринга, всъщност ще върнем идентификатора на това публично статично свойство и така нататък, но да не задълбаваме в такива детайли. Въпросът е, че с този механизъм имаме няколко проблема. Първият проблем е, че програмиста тук трябва да почне да пише една ненормална серия от if, else if и така нататък, за да може да опише абсолютно всички ситуации, които го интересуват. Името е прекалено късо, името е прекалено дълго, паролата не отговаря, паролата е заета, името е заето, паролата е много къса, не знам си какво е така нататък. Значи, само за една регистрация, принципно, имате едно между десетина, около десетина, нали, неща, които могат да бъдат объркани. Само по отношение на име, електронна почта, парола. Нали, двете пароли не отговарят и така нататък, и така нататък. Така че, общо взето, това някой знае какъв проблем да се пишат такива неща. Нали, общо взето, може да ги смените и с switch нали, сегмент. Да, обаче не е много cool. Второто нещо, което създава проблем е, че да речем, ние сме написали някакъв код, този код си работи, обаче в един момент на нашия проект почваме да виждаме, че много потребители се регистрират, ама те имат много нецензурни думи в потребителските им имена. Решаваме да го спреме това нещо и тук добавяме в модела една проверка дали името не съдържа някакви нецензурни думи. Което значи, че ние въвеждаме още един възможен стринг, който се връща. Тоест всеки един, който е писал if, else, if, else, if, насякъде трябва да ходи да ги обнови и да си въведе съответното ново нещо. Което пак не е кой знае колко голям проблем, нали, при обикновени такива по-простички задачи. И третото нещо, което е проблем е, че удряме много лошо в семантиката. Значи, какво значи удряме в семантиката? Метода register има работа да регистрира потребителя. На него не му е работа да връща грешки, че паролата е прекалено къса или името е прекалено късо. И то най-вече проблема идва в това, че той връща, използвайки стандартния механизъм return, връща грешка. Значи метода е метод, той трябва да свърши някаква работа. Него не му е работа той да връща грешки. Разбирате ли? Не съм напълно сигурен, че ще разберете веднага какво значи удряме в семантиката. Но когато почнете, ако почнете да се занимавате по-детайлно с софтуерна архитектура и почнете да разбирате обектния модел, нали, програмирането като цяло на едно по-философско ниво, ще разберете, че там има едно много важно правило. Че не трябва да караме нещата да правят неща, които не са им в същността. Така че метода register има за работа да регистрира потребител. Това е неговата природа, това е неговото предназначение, това е смисъла на съществуването му. Него не му е работа да връща грешки. Така че, тук имаме три проблема, които общо взето до някъде този механизъм try, catch, throw решават. Защото, когато възникне някаква грешка, ние трябва по някакъв начин да нотифицираме. Разбирате ли, ние трябва да върнем някаква информация на човека, който е извикал кода, за да му кажем, че нещо се е огелпил. В момента единственият механизъм, който имаме за връщане на информация обратно, е ключовата дума return, която просто връща било то boolean, било то string, било то обект, било каквото и да е било. Въпросът е, че try, throw, catch механизма представлява втори вариант за връщане на информация обратно. И то е специфично направен за хвърляне на грешки. Вижте сега какво ще се получава. Нека да го нагледим с един пример. Вместо да връщам аз някакъв string, аз мога да хвърля exception, да throw exception. Предполагам термина, ако сте го чели някъде или може би сте го чували от ваши познати, нали, програмисти, хвърляне на exception, хвърляне на изключение, throw exception, това всъщност представлява точно този механизъм. И той се изпълнява много просто. Когато искам да хвърля някаква грешка, аз използвам ключовата дума throw, което на английски буквално означава хвърлям. И казвам хвърлям нов exception.
Значи, Exception е най-обикновен клас, като абсолютно всички, които сме се запознали до тук. Нищо по-различно. Единственото е, че той е вграден в PHP и го има навсякъде. Не е необходимо ние да го пишем в някакъв файл. Това нещо се е част от PHP. И този клас има няколко параметъра, нали, в конструктора му, няколко, които може да му предадем. Но те са опционални. Едното е Message. Нека да кажем Too Short. Примерно, пишем някакъв Message. Второто е код на грешката. Евентуално, ако има такава концепция за, нали, кодове на грешки, да кажем, че ако името е прекалено късо, това нещо ще бъде грешка 112. И това нещо, примерно, сме го документирали. И вижте сега какво става. Ние нямаме return. И имаме хвърляне на exception. И сега, ако изпълним този код, вижте какво ще се получи. Имаме непрехванато изключение. Нали, фатална грешка, непрехванато изключение, със еди какво си съобщение, еди къде си, еди що си. Обаче тук имаме фатална грешка. Значи, нали, този код е, това нещо се изпълнява, защото аз когато извикам метода, Иван е с 4 букви, нали, ето тази проверка не минава, се изпълнява ето този код, който всъщност хвърля грешката. Въпросът е, че това, което трябва да видите тук е, че имаме фатална грешка, което значи, че PHP ще спре изпълнението на кода. Защото така работи PHP, когато види фатална грешка, ние, нали, кода не изпълня, не продължава, защото нещо много се е объркало и PHP казва няма да работи нататък, за да предпази от по-сериозни били, примерно да се съсипим базата данни. Така че, тук имаме един малък проблем. Когато използвахме return, кода си работеше. Нали, когато използваме return, всичко тук ще си работи, 6-ти ред, 7-ми ред ще си продължи нататък. А сега в момента, като използваме throw, като хвърляме нов exception, получаваме фатална грешка. Причината за това нещо е, че ние имаме непрехваната грешка. Четете ги тези грешки, когато ви се появяват, в тях има цялата необходима информация да разберете какво се е объркало. Непрехванато изключение. Понеже имаме непрехванато изключение, PHP спира изпълнението на кода. Трол, мислете за него като един примерно овчар, който се е качил на един бър и почва да реве като ненормален. Нища, не искам, името е прекалено късо. Не го интересува кой ще го чуи. Той е реве, той просто нотифицира абсолютно всеки един, който иска и не иска да го слуша около него, че нещо не е наред. И точно това представлява трол. Хвърляне на грешка, крещене като ненормален, за да може някой около тебе да те чуе. И точно тук идва момента, че няма кой да те чуе в момента, нали, няма кой да чуе тази грешка, и затова PHP казва, няма да продължа нататък, защото нещо много сериозно се е объркало, никой не ми казва какво да правя, спирам изпълнението на кода. И това нещо, което трябва да направим в момента, е да прехванеме съответната грешка. Прехващането на грешката става там, където извикваме кода. И става използвайки механизма try-catch. Сега ще ви обясня какво, как точно работи, но нека да прехвърлям ето този код ето тук, между фигурните скоби на try, и нека да изпълня кода отново. Както виждате, нямаме фатална грешка. Получихме нещо друго, за което в момента след малко ще поговорим, но най-важното е, че нямаме фатална грешка и примерно аз ако си напиша нещо тук, както виждате, той се появява, което значи, че кода работи нататък. Try catch е механизма, който прихваща тези грешки. Разбирате ли? Имаме някакъв код. Да речем, мислете тук от гледна точка на програмиста, който пише контролера, а не на този, който пише модела. Тук трябва да извикаме метода register и да регистрираме някакви потребители. Ние знаем, че някакви неща могат да се объркат, ама не сме сигурни кое точно може да се обърка и как ще се обърка. И затова казваме, айде да пробваме. Айде да пробваме толкова, че минали. Точно това нещо означава try, опитай. Пишем ключовата дума try, отваряме и затваряме фигурната скоба и между фигурните скоби пишеме кода, който евентуално при някаква ситуация може да хвърля изключение. И то по този начин ние го прехващаме. Тук може да имаме повече код, разбирате ли, няма никакъв проблем, не е задължително да бъде един ред. Стига това да бъде валиден PHP код, между в try сегмента може да се напишем какъвто код си искаме. И ето този try сегмент почва да слуша дали някой от кодовете, които са между тези фигурни скоби, няма да хвърли някакъв exception. Това нещо хвърля, това нещо прихваща. И в момента, в който го прихване, го праща към catch блока. Тоест, ето тук, ако намери някаква, ако се бъде прехваната някаква грешка, ето този блок се изпълнява. Ако нямаме намерена грешка, примерно да направим, че името е валидно, както виждате, нямаме никакво съобщение, т.е. ето този блок въобще все едно не съществува. Защото този блок ще бъде изпълнен автоматично за нас, само ако някой от тези кодове вътре хвърли exception. И това нещо всъщност представлява, мислете за него като най-обикновена функция, като един метод, получава един параметър exec. Exec идва от exception. Exc. Не мога да го покажа това нещо, но това е нещо идва от exception. И това нещо е един най-обикновен обект, по нищо не различаващ се от всички обекти, с които сме работили до тук. И този обект има няколко метода, които са си такива генерални за него. Това е обекта exception, който ние хвърлихме ето тук. Разбирате ли? Ние хвърляме обекта exception.
Принципно с return връщахме boolean, връщахме стрингове, може да връщаме обекти, но true винаги работи с обекти. И то винаги са обекти от тип exception. И този обект има няколко метода. Да речем getLine. Вижте сега какво ще стане, ако изпълним getLine. Получаваме някакво 13. Ма къде е това 13? Ние такова нещо не сме писали. GetLine е номера на реда, където е възникнала грешката. Ето виждате ли, това е един от методите стандартните, които ни казват в кой ред е възникнала грешката. Или примерно get, примерно файл. В кой файл е възникнала грешката? Ето тук се намирам този файл, който е възникнала грешката. Сега ако сте на Windows, тук ще пише примерно C, не знам си какво, но това е файловата система под Linux по този начин. Така че, разбирате ли, самия базовия клас Exception има няколко такива метода, които ни вършат много удобна работа. Примерно GetMessage е съобщението, което добавихме ето тук. Username is too short. Или примерно може да вземем GetCode, който всъщност е кода, който сме въвели, в нашия случай 112. Ето този. Разбирате ли, Exception е един най-обикновен обект, който съдържа в себе си методи и свойства. И ние можем да използваме тези методи и тези свойства ето тук, за да прихванем съответната грешка и да видим за какво става въпрос и да вземем някакви мерки. Както виждате, това е доста по-гъвкаво по отношение на връщането на едно на един стринг или една булева стойност, защото е обект, защото има различни методи, защото е доста по-гъвкав, защото това нещо като обект може да го използваме по какъвто си искаме начин, валиден за всички останали обекти. Има случаи, където дори тези неща, ексепшените, влизат в шаблони за дизайн. Но това е при по-сериозните архитектури. Сега, искам да направя две важни уточнения преди да продължа нататък. Значи, първото уточнение е за хората, които идват от света на Java и .NET. При тях ексепшените се използват основно за неща, когато наистина нещо много се е объркало. Примерно деление на 0, примерно MySQL, примерно с базата данни не е достъпна, няма достъп до файлова система, опит за достъп на масив, примерно извън рамките и така нататък. Нещо, което е много сериозно. Там е основният принцип на използването на ексепшените. При PHP философията е малко по-различна. Ексепшените се използват за всичко. Не само за фатални грешки, не само за, за неща, които вече са брутални такива и приложението не може да продължи нормалната си работа от там нататък. Или нещо, което нарушава въобще цялост на езика. Защото преноделеното. Не на езика ми на програмата, защото преноделението на 0 е нещо, което е много лошо. И това е просто философска разлика. Трябва да го знаете, че нормално е в PHP да видите неща, които, примерно, джавист, като ги видиш, каже, бати глупостта, защо хвърляш ексепшън тук. Но при PHP е така. Другото нещо, което искам да кажа е, че при по-нормални, при по-простички кодове няма проблем да използвате този механизъм. С връщане на обикновени неща. Няма голям проблем с него. Въпросът е, че при по-сложните неща и вече когато имате нужда от по-специфични нужди, тогава вече се разкрива истинската сила на try, throw, catch. Една от тези сили всъщност е, че ние тук слушаме за какъвто и да е било exception. Разбирате ли? Няма значение къде ще възникне той, дали ще възникне на ред 13, дали ще възникне на ред 10. Обаче, аз ако тук, примерно, имам работа с, примерно, MySQL класа, примерно с MySQL E, който също хвърля exception. Разбирате ли, примерно, ако не може да направи връзката с MySQL базата данни, или нещо, ако се случи, или SMTP-то, STMT-то, примерно, ми даде някаква грешка, вътре в този код, той също ще хвърли тази грешка. И тази грешка също ще бъде прехваната от този try-catch механизъм. Така че, използвайки try-catch, ние слушаме за абсолютно всички грешки, които могат да възникнат в този код и надолу от него. Дори на неща, които използваме тук. Това е много удобно и спестява много проблеми, между другото. Защото, ще продължим с това малко по-нататък. Второто нещо, където е, че това нещо са обекти. Най-обикновени обекти. Ние хвърляме обекта exception. И понеже това, както казах няколко пъти, са най-обикновени обекти, ние може да си направим примерно клас myException, който разширява базовия клас exception. Разбирате ли? Понеже това е най-обикновен клас, ние може да си го съвсем спокойно да си го разширим. И да си сложим примерно наш си метод. Примерно public function, примерно, да, това няма да го казвам, знаете какво е. Нека примерно, за да ви покажа, че това нещо работи, само ще напиша примерно, да видите, че това нещо ще се извика. Имаме един обикновен клас exception, който наследя exception, и тук вместо да хвърляме exception, ние ще хвърляме myException. И тук, в крайна сметка, вместо getCode ще извикаме ето това нещо.
И както виждате, ние май вече може да изпълняваме методи, които са създадени от нас. При по-сложни неща, да речем, че имате някаква ситуация, където примерно обектът ви комуникира с някакви уеб сервизи, да речем някакъв тежък SOAP с няколко нива на авторизация, където хиляди неща могат да се объркат. Нали? Тогава какво може да направите? Тогава вие си правите един собствен обект, който наследява exception, и вътре почвате да пишете методи и свойства, които дават информация на програмиста, който евентуално ще обработва тази грешка, какво се е объркало, но специфично за този SOAP, но вече го правите от обектен модел, разбирате ли? Вътре вие може да се реализирате ваши методи и свойства, които са конкретно примерно за този уеб сервис, нали, който се е издънил там, и по този начин да улесните страшно много работата на този програмист, защото той тогава няма да се занимава с някакви стрингове и някакви чудеси, ами той вече ще работи с методи. И тези методи могат да правят много допълнителни неща. Разбирате ли, тук вътре ние може даже и да си сложим и примерно и самия error reporting. Примерно, ако нещо се издани, тук примерно да си сложим и някакъв лог файл, който примерно да го запише някъде и след това да го видим или да ни прати имейл, че нещо се е объркало. Разбирате ли каква е силата на цялото това нещо? Че самия exception вече е обект и те могат да влезнат в шаблони за дизайн, може да си правим с тях каквото си искаме. И тук вече почва да идва много голямата сила на този механизъм. Защото когато изтрещи, ще бъде вдигнат този обект. Този обект има конструктори, има деструктори, има магически методи, има методи, има свойства, може да си правим с тях каквото си искаме. И тук вече наистина се отвързват много сериозно ръцете на самите софтуерни архитекти, на програмистите, да си правим такива нещица. За да може в крайна сметка хем да си прехващаме грешките, хем да бъдем нотифицирани и хем общо взето да е по-лесно на хората, които ще ги обработят след това, да работят с тях както трябва. И както виждате, ние просто трябва да хвърлим някакъв обект, който наследява на някакво ниво exception, и вече може да си правим с него каквото си иска. Другото, което е много хубаво нещо на try-throw-catch механизма, е, че може да имаме повече от един catch. Сега, ето това нещо предполагаме направи веднага впечатление какво представлява. За него ще говорим, това е специфично за PHP, по този начин, този синтакс. За това ще говорим по-нататък в другите уроци, но това нещо задължава да имаме определен тип. Значи, в тази ситуация, ако напиша кода ето по този начин, myException и exception, ако обекта, който хвърлим ето тук, е от тип exception, а т.е. е от тип myException, той ще влезе ето тук. Ако той е примерно от тип exception, нека е тук да хвърлим примерно един troll. Всъщност нека тук да хвърлим new exception. Така, и да кажем примерно password is too short, и примерно да кажем, че кода е 111, да речем. Но това нещо е exception, разбирате ли? Това нещо е exception, и тогава ще бъде изпълнен ето този catch. По този начин ние казваме, че този catch ще се изпълни само ако имаме примерно myException. Ако тук примерно хвърлим new mysql exception, нали, обект, който е mysql exception, съвсем спокойно може да си сложим колкото си искаме catch блокове и да кажем, че този catch блок ще се изпълни само ако имаме mysql exception. Тоест ние по този начин казваме, ако е такъв типа на класа на обекта, който ми идва тук, тогава изпълни този код. Разбирате ли? И по този начин може да се наредиме цяла серия и примерно на едно място вече да се грижим за MySQL exception и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но има една особеност тук, която трябва да разберете, която е много важна и много хора я пропускат. Има значение подредбата на catch механизма. Защото в момента, в случая, в който съм го написал ето така, ако аз хвърля myException ето тук, ще се изпълни ето този код. Не този. Разбирате ли? Защото начинът, по който PHP работи, е той хваща първия catch блок и проверява дали exception и myException са едни и същи класове. Въпросът е, че те са едни и същи класове. Защото myException наследява exception. Ако не знаете за какво говоря, върнете се няколко урока назад, където говорихме за иерархия, за проверката кой клас от какъв тип е и каква е структурата на класовете, нали, кой наследява кой. Въпросът е, че myException и exception PHP ги брои за едни и същи класове. Защото myException наследява exception. Разбирате ли? Обаче ако напишем ето така по този начин catch, той ще провери, че myException, когато хвърли myException, той ще провери, че myException отговаря на myException и това нещо ще влезе вътре. Обаче, ако хвърлиме exception, хвърлиме ето това нещо, той като направи проверката ще види, че това нещо не е от един и същи тип. И ще изпълни ето този код.
Разбирате ли, има просто значение подредбата на нещата. Така че моят съвет е, когато пишете серия от кетч, последното нещо, което трябва да правите, го оставете да бъде от клас exception. Тоест, ето тук всъщност ще ви влезнат абсолютно всички грешки, които са различни от описаните по-горе. Тоест, това нещо става като нещо такова основно, което прехваща абсолютно всички грешки, които не са прехванати по-нагоре, в по-горните кетчи. Така че ето тук ще ви бъдат абсолютно всичко, което не ви е прехванато по-отгоре. Така че класа exception, т.е. кетча с базовия, най-базовия клас exception, го пишете последно. И общо заето това е механизма по try, throw и catch. Както виждате, механиката е изключително проста. Трябва да хвърляме един exception, който може да си има съответния текст, съответните кодове и така нататък, може да си го разширяваме. Това нещо трябва да го прехваним, ако не е прехванато, ще получим фатална грешка. И в по-сложните проекти това нещо е наистина един незаменим механизъм, защото решава страшно много проблеми и общо взето дава още едно допълнително ниво на абстракция. За това, нали, как всъщност какво представлява грешката и как се обработва тази грешка. Така че това е за този урок. Надявам се информацията, която ви дадах, да е достатъчно полезна и да успяхте да я разберете. Очаквам коментарите, ако имате някакви забележки към нея, и очаквам ви в следващия урок, където вече почваме да задълбаваме конкретно с спецификата на PHP. До скоро!